Здравейте, приятели! Аз съм Крис и ако ме следвате от малко повече от 10 секунди, може би ще разберете, че качеството на картината е малко по-различно. И това е защото имам нов фотоапарат. И това е не окей, защото не мога да си го позволя, така че долу в описанието може да намерите обявите ми за старата ми техника, която продавам. Ако искате да се занимавате с влогове или с фотография или с каквото и да е, моля ви, спасете ме от мизерията, в която се намирам в момента. В последните седмици всичко, което горе-долу правех в канала ми, беше свързано с музиката ми и с моето изкуство, което е супер, защото това исках да е така горе-долу през цялото време. Но тази седмица реших да обърна внимание на вас и на това, което вие правите, вашето изкуство. Преди обаче да скочим към клипа, ще ви кажа няколко неща, от което едно е, че другият петък излиза ново музикално видео. Изобщо знам, че не съм казал нищо за това нещо, въпреки това ви го дропвам сега. В петък, в 8 часа ще излезе доста готино музикално видео по доста готин проект, за който ще говоря някой друг път, няма да ангажирам това видео. Също така в седмицата след видеото пък ще излязат behind the scenes неща и общо взето отново ще забравя какво е да се държа пред камера, защото в момента ми е изключително трудно. Но въпреки това, в Discord каналът ми помолих тези, които са писали някога фенфикшени, както и тези, които искат да напишат фенфикшени, да ми ги изпратят и днес ще ги чета. Няма идея колко са кринч и колко са зле, обаче имам 5 фикшена. Някои от тях са по-дълги, някои от тях са по-кратки, ще се опитвам да ги разменям дълго-кратко. И вие в краят на клипа може да си изберете кой е бил най-кринч фенфикшена. Най-крич фенфикшена ще спечели в коментарите от мен. Буквално ще направя ето така в коментарите. Ако искате да видите как се случва това нещо, гласувайте за най-кринч фенфикшена си. И така, нека да започнем с първият фенфикшен, който е изпратен от MorbidCringer28, което е изключително обещаващо име. И започва по следният начин. Изобщо няма да увъртам, директно започвам, затова сме тук. Кратък летен фенфик, много тематично. Крис не можел да забрави какво направила миналото лято черупка от рапан, която загубил не... Това е най-сложното изречение, което съм чел. Моля ви, обърнете внимание на... Крис не можел да забрави какво направила миналото лято черупка от рапан, която загубил на есен, как тя превърнала ушите му в Ocean Year, затова се върнал на плажа и запял своята тъжна, неотишима, носталгична песен на вълните. Това е едно изречение. Но мисля, че го разбрах. Така, нека перифразирам това, което е написано. Само да го прочета пак, за да разбера какво е. Изгубил съм черупка от рапан, тъжен съм, ушите ми са Ocean Years, върнал съм се на плажа и пея тъжна песен. До тук добре. Морето го чуло, съжалило го, смилило се над него и изхвърлило на брега мида, от която обаче изскочила не Венера, а сочно печено пиле. Ще ме намажеш ли с масълце, попитало пилето. И двамата запели щастливо. Окей. Okay. Това беше фикшен, а? Предполагам, че има някакъв замисъл за това. Бих се радвал да разбера какъв обаче. Моля те, напиши ми в коментарите какво си имал предвид, защото нямам никаква идея. Отиваме към фенфикшен номер 2, който е малко по-дълъг. Написан от Росито долна черта 08 и е ежедневието на Крис, погледнато от очите на фен. Значи това е какво се случва в моят ден. Какво вие смятате за мен, как си прекарвам деня, да видя през вашата призма какъв човек съм аз. Един съвсем нормален ден, Крис отново става в 2 следобед и решава, че е лишен от забавление, затова той влиза в собствения си YouTube канал и попада на едно по-дълго видео. Първо да. Обикновен ден, 2 следобед, напълно вярно, само че ако ми е скучно, никога няма да си влизам в собствения канал. Буквално не знам вие за какво сте тук. Крис започна да го гледа, защо не. Логично. Това се оказа видеото, в което той разглежда своите релайндове свичко точно, докато не достига компилация, в която вижда всичките пъти, в които е пил алкохол за гледания. Колко забавно помисли си той. Това е нещо, което така или иначе мисля да прави отново, така че опа. Той не се чувстваше виновен, но май трябваше... Не трябваше, беше забавно. Еся, въздъхно той и нарочно падна от легото, защото го мързеше да стане. Понеже времето навън е забравил, че е лято, му се наложи да стане, понеже му замръзнаха краката и да целуна околелето си за добро утро. Абсолютно всяко сутрин се случва така, така че общо взето фенфикшена до сега не е фенфикшен,
а просто разказва историята ми. Вървейки към великия хладилник, през ума му мина, че освен музикант може да стане и професионален ленивец, защото да спиш по 20 часа от 24 си е талант, а после се сети, че не плащат на ленивците. В зоопарка стана му тъжно за ленивците, защото някакви 4 годишни искат да те пипат и си е гадно. Абсолютно, ако искат 4 годишни да те пипат и ти е гадно, обаче спа по 4 часа от 24, а не по 20 от 24, така че ето е най-релевант част. Стигайки до хладилника, вижда, че е празен, но много мързи да отиде и да купи нещо. Тогава едното надделя, по-скоро не, но беше глад... Каква? Обличайки зимната си шуба, се сети, че има паяка, този паяк има щурци, а Крис не може да яде щурци, но паяка може и трябва. С списъка на макарешко. Защо е толкова смешно? С списъка на макфреш, когато види Слендърмен, Крис скочи от маратонките си. Да, вярно е, че го беше гнус да пипа щурците, но след като не го беше гнус да пипа паяка, не знаеше защо го е гнус да пипа щурците. След като нахрани Пуки паяка, Крис се сети, че Тими му обработва видеята, после се сети, че трагичен инцидент с костюм на Супермен, Тими загуби очите си. В смисъл, видеята ми са така обработени, че горе-долу все едно слаб човек ги обработва, така че... Пак, уцелваш каквото трябва. Крис се замисли как Тими обработва видеа без очи, но като цяло не му пукаше, защото Тими беше надуваемо джинджифилово човече. След тези бързи размисли, Крис тръгна към първоначалната си цел, магазина. Той не беше толкова далеч, беше на две улици разстояние, но все пак. Крис вече достигна целта си и купи 3 пакета близалки, 6 банана и 2 бутилки водка. Абсолютно шопинг лист всеки път. Вече част от ежедневието на Крис ми... Чакай, това съм го направил за 1 час. За 1 час съм си гледал всичко, паднал съм от леглото, мислил съм си някакви неща, не съм станал ленивец, отидох до магазина и съм се върнал и съм си купил водки и сигурно вече съм и пиян. Окей. Okay. След като се прибра вкъщи и се замисли какво по-добро от това да гледам TikTok, айде мина още час. Буквално не. TikTok не. Ако не го мързи чак толкова много, снима видеа, реакции, как ли пък не. После гледах... хубавите анимации от миналото, които са къде-къде по-добри от някои глупости в днешно време. Най-добрите анимации дава някога само по Super 7 и Cartoon Network в периода 2003-2012 година. Лично твое мнение много уважавам. После Крис качва ежедневното си стори в Instagram, погледаш си социалните мрежи, къде се напива с коктейл от водка и мултивитамина, разтворима таблетка и вече е готов да се наспи отново. А да, и докато спи, Крис кихна. Не съм сигурен това дали се е случвало. Кихам ли докато спи? Тук що виждам, че някой се е писал Крис мърди в Discord канала ми. Това Гоги ли е? Гоги, ти смърдиш официално. Нека продължим с следващия фенфикшн, който отново ще е кратък и отново ще бъде Morbid Cringer 28. Нов фенфик, вдъхновен от Павел Колев и Ицака. В търсене на слава, епизод 11, мечешка услуга, финал на сезона. Уау, това беше толкова. Феновете на Крис се наяли с розови кешчета, отишли на него в концерт и под ефекта на кешчетата здраво му ръкопляскали. Ево, братле. Здраво ми ръкопляскат само като се надрусат. Това е супер мил, супер. Той добил самочувствие и отишъл на гости във вечерното шоу при Тото. Изложил се в ефир и после лошата слава не му позволила дори пици да разнася, без да му се подиграват. Пак ли говорите за мърча и кутиите? Не мога ви разбера какъв ви е проблем. Върнал се Крис натъжен при феновете си и ги попитал защо ми направихте тая мечешка услуга. Тогава феновете му дали да изяде едно розово кекче и той се почувствал така, сякаш проумява всичко. Нуждая се от допълнителна информация. Много допълнителна информация за това фенфикшн. Първо, какво имало в кекчетата? За да накрая разбрал, съм се почувствал така, сякаш проумява всичко. Какво има в кекчетата? Второ, какво съм направил в това вечерно шоу, че да се изложа по този начин и да си съсипа цялото всичко? Кажете ми просто чисто информативно да знам, за да го направя. Който го е писал това, очаквам допълнение в коментарите, защото нямам никаква идея какво се случва. И така, продължаваме с номер 4, който е, това е моя кринч фенфик, се казва The Weird Adventures of Puki. Значи това може и да е фенфикшен за Пуки, не за мен. Между другото, ако фенфикшените са писани в Wattpad, долу в описанието ще има
линкове към фенфикшените, защото може да има продължение, нямам никаква идея дали ще правите продължения, но ако правите продължения, може да следите какво се случва. Аз със сигурност ще следя гневно всеки ден, ще проверявам по 4 пъти дали е апдейтното. А другите може да ги прочетете в Discord канала ми, който също ще бъде долу в описанието, така че влезте в Discord канала ми и може и вие също да напишете някакъв фенфикшен. Да продължим с The Weird Adventures of Pookie. Описанието е: Пуки е мега яката тарантула на Кристофър Уайт и тага е Пуки. Един ден Крис отворил кутийката на Пуки, за да го нахрани, но той бързо избягал през прозореца. Бате, чувствам се персонално атакуване. Паднал до входа му, където цял ден седял и пил вода от капещия климатик на съседите. По едно време решил да тръгне на някъде, защото му станало скучно. Озвал се пред един зоомагазин, пред който седели две мухи. Казали му: аве мършо, махай се от тук, но Пуки се трансформирал в Оптимус Прайм и убил. Той влязал вътре, а там се намирала още една тарантула на име Преси. Секундата, в която Пуки я видял, той веднага се влюбил в нея. Преси също се влюбил в него и те решили да живеят заедно в една стара кутия от калиакъра. След няколко години те са оженили, осиневили двете им деца Пешо и Гешо. Пуки се завърнал при Крис, за да го види и да му флексне с факта, че има жена. Въпросът ми е следния. Няколко въпроса. Страхотно, но няколко въпроса. Пуки като влязъл в зоомагазин, още ли е бил Оптимус Прайм или се е върнал като тарантула? Жена му също ли е била хибрид от тарантула и Оптимус Прайм или била само тарантула или само Оптимус Прайм? Никаква идея. Също така, като се върнал при мен, като Пуки ли се върнал или като Оптимус Прайм? Също така, аз знам ли, че той е Оптимус Прайм или той е бил супер такъв таинствен за това, че е Оптимус Прайм? И освен това, децата, които са си осиновили, Оптимус Прайм ли са? Или са просто паяци? Искам да знам, защото наистина не съм сигурен как да си представя цялата история. И дали изобщо всъщност са, защото са деца. Чакай сега, пише ли, че са оженили, осиновили двете им деца? Просто деца. Добре, моля ви, кажете какви са им децата. Таен агент Оптимус Прайм Периптич Пуки и Пуки паяка. Пуки, Пуки тарантулата. Сега ще прочета последният фенфикшен, писан от Иин Шум. Криси писи голямата цица. И описанието ме грабна. Не съм чел самия Wattpad, нали, самия фенфикшен, но описанието е следното. Това е история на едно момче, което си е мислил да премине към транссексуалност, обаче се върнало назад в последния момент, обаче му обраснала една голяма гърда, вместо две и тя говори. Таговете са Baby Boy, Sexy и Transgender. Крис най-накрая беше преминал през своята транс фаза, понеже не могъл да намери ефектни друсалки или така си мислял. Една седмица след всичко, едната му цица почнала лека полека да расте. Две седмици, три седмици. Тя сега става по-големия от челото на Сузанита Айде Малко. Не, тя е гигантична и пулсира. Крис най-накрая реши да отиде на доктор и разбрал, че цицата му всъщност е антитяло на извънземните друсалки на Тими. Друсалката се казва Авокадото е захар и е фатална. Изведнъж цицата почнала да говори: ей, храст, такъв, какво са висия от тоя клющав грозен пик? Крис се обади: я млъквай ти анатомична грешка и си мамата. Цицата: ама ти си ми ма... Омага, плот твист. Аз казвам на цицата да си такова мамата. Ма то аз съм му мамата. Също не са ли хапчетата? Чакай са. Ефектните друсалки не са ли? Не са ли всъщност те майка му? Аз съм му просто хост. Аз съм просто като... както хората имат паразити някъде и те... аз не съм и майка на паразитите. Примерно. Аз имам глисти, не съм и майка на глистите. Продължаваме с втората част, която е: ми хайде да правим любов. Крис казал, пининг цицата на стената. До кора... изчезнал магически. А, декора може би. Може би всичко около нас изчезнал магически. Те правили любов, докато чистачките не е изгонила. Чистачката... Боже господи, как пишете? Те правили любов, докато чистачката не е изгонила и цицата не се откачила от Крис. The end. Or is it? Бам, бам, бам. Искам да разбера дали тази цица има собствена история от там нататък. Има коментари обаче. Злобна мастия пише: виж сега, реално не е грешка на анатомията, а на хирургията, поне доколкото разбрах. Честно, малко се изгубих между друсалките и антителата. Да, кажи ми по-честно дали е така. И някои хора казват, че, че това е писано, докато човека, който го е писал, е пиян. Окей, това беше днешния клип. Не знам какво да кажа за него. Освен влезте в Дискорда ми и продължайте да пращате такива неща и пак ще направя такъв клип. Аз съм объркан, аз съм супер объркан.
Така че ще го приключа. И така, другата седмица в петък може да гледате новото ми музикално видео, а по-другата седмица в петък ще може да гледате и behind the scenes на това видео. И тъй като сте супер много, вече забравих да кажа, благодаря ви за 10 000 абоната, така и не го направих официално в клип, благодаря ви супер много за 10 000 абоната. Тъй като сте много нови хора, не знам точно какво харесвате, така че просто ми кажете в коментарите какво бихте искали да виждате от тук нататък, което не е свързано с музиката, тъй като музиката си продължава да си бъде. Но междувременно прави и други неща, които ще се радвам да разбера какви искате да бъдат. Това беше от мен, може да се абонирате за канала ми, да цъкнете камбанката, защото не всяко видео излиза и ще е готино. И се хайфайте за друга седмица, защото ще е доста готин клип и доста готина песен. Окей. Okay. Bye!